Знаете ли кое е златното момче на Барса, което е само на 23 и вече е сравняван с Андрес Иниеста? Днес 25 ноември един от най-големите таланти на своето поколение, Педри, празнува своят рожден ден. Но неговата история не започва с аплодисменти и трофеи, а с един малък срамежлив хлапак, който моля от треньора само да го пусне да рита. Това момче, което започна като централен защитник, изведнъж превръща играта си в чиста магия и получава прякора Педри Потър. Той става най-младият голмайстор в историята на Лас Палмас, а после и момчето, което Реал Мадрид отхвърлят. Да, казват му, че не е достатъчно добър и точно това става искрата, която го прави още по-опасен. Само година по-късно Барса го взима и останалото е история. Става най-добрият млад играч на Евро 2020, печели Голден Бой с рекордна преднина и е сравняван с Иниеста от треньори, фенове и легенди. И ако се чуете какво да подарите на футболен фен, моето предложение е Футлендар. Календар, който всеки ден разкрива различен футболен факт. Поръчайте го на Futlenдар.bg. Това е перфектният подарък за всеки, който живее с футбола.